И здравейте хора, аз съм Валериан Геймер 45 и днес ще поиграем малко Plants vs Zombies. Така, къде да починем? Пишем се есето. Геймер 45. What the fuck? Добре, нека да напишем само Gamer 45, така. Start Adventure. И как да там макс намаля на острова? Добре, така. Ще правя поредица на тази игра. Аз не играя за първи път, но пробвам се да играя за първи. Това зомби няма да е така много. Все пак тези две са за сваляне на коност. Това така обикновено. Айде, крепа. Първоначално е лесно, че е първите нива, но нататък по-трудно става, значи си не представя. Аз съм я превърта цялата игра. И спечелихме ново растение. Само да видя нещо. И пак се бина. Така, 2 минути. Окей. Две минути, сега е 27, значи ще поиграем още 5 минути. Двамата имаха три възможности за пробив в третия сет и двамата реализираха по една от тях. Още две нива и край. Естествено, това е първи епизод, де. Затова ще е толкова кратък. Иначе другите клипове ще бъдат по 9-10 минути. Колкото ми позволява естествено бандика. О, какво съм правил, как го учих първия път. Също така, Bean Puzzle Challenge е готов и утре може да го кача, защото го снимахме от един друг телефон. И за това. Утре ще видите, той е на две части. Ще кача и двете естествено. Но сега да знаете, няма да проработвам. Не ми се занимава. Така. Опа, извинете, барнах с микрофона.
О, cherry bomb. Окей. Значит. Добре, следващото ниво е последно и ще спирам клипа. Но утре сега ще казах утре. Се сетих, че утре може да ще ходя до Бургас, затова се мъча да качвам някой клип, да може влог. Но ще вия. Така. Надявам се да чуете музичката много яка. О, не. Иде бързо. Така. Хайде нещо. Ехо. Слушай гледай. Така. 75. Само още едно, хайде, минате. Така. Да знаете, клипа на Bimbozot вече с Super Gamer Gameplay. Ще има линк към неговия канал, но утре ще видите това видео. Защото днес не мога да го кача, надявам се да ме разберете. Така, тън. О не. Хайде би шутъри, хайде. Така. Тук вече няма. Горният донер са напълно защитени. Айде. 3 би шутъра, нали? Така. Това е последното ниво, където ще минем в този клип. Искате ли сега да ви покажа нещо? Не сега. Добре хора, както виждате, спечелихме ореха. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се. Утре ще се мъча да кача още някое видео. Добре и чао!